Левски. И пак е 18 февруари, светя в ръцете, чинно коленичим. И България изплаква очите си, България все още чака своя син, обичан. Усеща как тежките му стъпки отекват през едно превратно време. Тя вижда Левски да върви по пътя и българи да падат на колене. За прошка моли, дълго и горещо, с ръце високо вдигнати към Бога, нали за нас душата го болеше, издъхвайки, въздъхнал бе народен. И днес върви, земята гневно тръпне, потресена от древните ни страсти, обичаме героите си мъртви, живеем тихо, кротки, безучастни. Но идва Левски, идва да ни пита за болната ни съвест, за коража, за кривиците в мислите ни скрити, за раните от алчната ни жажда. При нас се връща, влиза в сърцата, в тях да търси възкръсналата вяра, върху която няма отпечатък, с дата 18 февруари.